Здравейте, приятели на всички! Да ви покажа, днеска тичах, понеже закъснях, трябваше да стигна до вкъщи и много бързах. Така, само да видите какъв е резултат от моето бягане. Тук се ударих, припаднах, тук якито си съсипах малко, спънах се. Проблема е не, че не мога да бягам, защото реално доста така, скоро не съм бягал. Пресян падна. Здрасти! Нищо, ставай. Въпросът е, че обувките са малко, една идея малко по-големи. И мисля, че това е основният проблем, заради който се спънах. Просто са ми една идея по-големи и съответно затова се пребих. Така че човек трябва винаги да си мери обувките, понеже в такива ситуации реално те не са за бягане много тия маратонки, но наложи се малко да потичам и ето го резултата, веднага се пребих. И това е за сега. Нищо друго няма. Тук сега зад мен е момче, малко придърпваше някакви забранени субстанции, ама какво да направим, в парка сме, всеки е свободен да прави каквото иска.